да пазаря мога да те ридна. Права клипче. Ето го и Янето. Мама, ушичките да скрие. Внимавай, Яна. Я и ти малко. Как се стоим? Само удържиш. Без нищо да му. Добре, добре. Има и децата. Я махни на мама. Къде е мама? Айде, деца! Яне! Рае, я виж къде е мама. Мама снима! Мама снима! Снима. Това ще го получиш. Мамо, Ето Яне снима отгоре. мамо, а там Айде, а там ще бъде още по-добре. ще бъде още по-добре. Бързо да се камерка. Мамо, Айде, но ти оттам да бъдеш, за да са най-хубавите. Чакай да взема кафе.